Отново разгорещени дебати на редовното заседание на Общински съвет Карлово този месец. Старейшините гласуваха промени в бюджета на общината за тази година, за да бъдат почистени речните легла на реките в населените места. За целта ще бъдат заделени 51 000 лева. В разходна част на собствен бюджет първо да се увеличи параграф 10-20 външни услуги, дейност 622-621 други дейности по опазване на околната среда, функция жилищно строителство, благоустройство, комунално стопанство и опазване на околната среда с 51 000 лева. И второ, да се намали параграф 0098 резерв за непредвидени и неотложни разходи, дейност 902-998 резерв, функция разходи и класифициране в другите функции с 51 000 лева. В случая ние предлагаме нещо добро да се случи, да подпомогнем кметовете за почистването на тези дерета, като организацията, която сме създали. Всеки един кмет в рамките на този финансов ресурс се наема фирма, която може да извърши почистването, прави се протокол за извършената дейност и също комисия, назначена от кмета на общината, проверява на место извършената дейност и тогава се заплаща на фирмата, която е извършила тази услуга. Снощи бях на едно много хубаво мероприятие в Калофер. Там разбрах как ще се действа, но аз все пак ви предлагам да работим колегиално. Господин Карагенски, позволявам се да ви направя забележка, че вече сте в нова амбула, като заместник кмет и моля ви се да отговаряте в това си амбула. По отношение на това какви са цените и дали са коментирани и съгласувани с кметовете, много се извинявам, но давам само пример, в Горни Долмен, където кмета е издигнат от нашата политическа сила, е говорено за 2000 лева, сега виждаме 1000 лева. Това го казвам само като факт. Още беше казано как ще се работи, но аз предлагам другия начин. Колегиално, спокойно да работим. Общинските съветници приеха и промени в разчета на капиталовите разходи за 2016, за да може с 200 000 лева от републиканския бюджет да бъде извършена рехабилитация на пътищата Столетово, Слатина, Розино, Клисура 1 Римско 6, Московец Богдан и на пътя 1-6 Певците. Големи дебати предизвика докладната записка, внесена от общинския кмет Емилка Байванов относно поемане на краткосрочен дълг от общината в размер на 500 000 лева за финансиране на публични услуги. Една част от съветниците така и не разбраха за какво ще се изразходва този заем. Аз се въздържах на заседанието на Комисията по административно-правни въпроси, защото считам, че трябва да бъдем много внимателни, предпазливи и издържани, когато взимаме решение за натрупване на нов дълг на община Карлово. Когато обсъждахме на заседанието бюджета на общината за 2016 година, както и преди малко, когато гласувахме за дългосрочната бюджетна прогноза за 2017-2019 година, представителите на администрацията изрично заявиха, че задълженията ще бъдат свързани само с плащане на лихвите по вече сключени преди това заеми. Ние трябва да се стремим към стабилност на бюджета и към възможност за финансиране на всичко, което е свързано с дейността на администрацията, обслужването на гражданите, реализирането даже на инвестиционни намерения в тази рамка, която сме гласували в решение на Общинския съвет за бюджета за 2016 година. Редно е тогава, когато взимахме тези решения, още тогава да бъде тук аргументирано това предложение. Преди 2 месеца, когато имаше дебат и се направи всичко възможно да нямаше, се преди бюджет видя, че тук бяха използвани епитети, видите, това е хубав бюджет, точен бюджет, ясен бюджет, хубав бюджет и така нататък, след 2 месеца краткосрочен заем. Сега сме март, до декември си мисля, че ще има още доста заеми. Това натоварване на бюджета за следващата година за мен е притеснително това и аз не мога да подкрепя тази докладна записка. По отношение на самата докладна, нещо друго, абсолютно няма никаква яснота, никаква конкретика за какво ги
Тук се казва за нормалното функциониране на дейностите по предоставяне на публични услуги. Кои? Изпълнена инвестиционна програма. Коя програма? Важно е да се видят тенденциите от работата на администрацията, а тази тенденция е за намаляване на просрочените задължения. Тогава, когато вземайки такива кредити, се показва една такава тенденция на устойчиво развитие в посока на намаляване на просрочени задължения, което в същото време развързва ръцете на администрацията да се върши работата по услугите, по всички дейности, които има да върши. Чисто да рефлектирам господин Карагенски, аз го не питах по-точно какви публични услуги. Той ми плесна темата някъде да ми казва на къде. Трябва да ми отговорите точно за какви публични услуги, за да може да сме информирани, да знаем как да гласуваме. И другото нещо, постоянно говорите, че намаляте дълговете на общината с 500 000 лева, с така. От 2 месеца искам да видя колко са точно, по кои договори, как ги намаляте. От 2 месеца няма глас, няма никакъв отговор на тези неща. Тук от трибуната ги говорим или големи цифри хвърляме, а на практика черно на бяло нищо не идва до нас. Ако вземете тази докладна от предходната сесия и сравните с докладната, която сега ще се разглежда, ще видите разликата по отношение на това с колко са намалели тези просрочени задължения. Това е начинът, по който Общинския съвет в няколко мандата контролира просрочените задължения и за това казах, че в сравнение с предходният месец те са намалели и вече са в порядъка на 3 милиона 770 хиляди. Затова общинските съветници, които четат всички доклади, могат да се направят тези изводи по отношение на това как се движат просрочените задължения. По отношение на това какви услуги извършва общината, всеки един общински съветник може да прочете законодателството и да се убеди какви услуги. Никога до сега, в предходните 2 пъти, когато сме теглили такъв заем, в докладната не е упоменавано конкретно какъв разход ще бъде направен. И в предходните докладни могат да се направи проверка, всеки един от вас може да изиска документацията, свързана с предходните решения. Докладните са оформени по този начин. Междувременно, по време на това заседание, председателят на Общинския съвет Теодор Шойликов се наложи да направи многократно забележка за тишина в залата. Въпреки това обаче много от присъстващите продължиха да говорят на висок глас, което създаде трудности по време на сесията и невъзможност да се чува добре какво се говори от трибуната. В крайна сметка с 18 за 4 против и 7 въздържал се, докладната за заема бе приета. Още по-разгорещени дебати предизвика докладната записка, внесена отново от кмета на Карлово Емил Кабайванов, за отпускането на 20 000 лева от общината за реализирането на проект национални награди братя Влоги и Христо Георгиеви за образование, дарителство и бизнес. Заместник-кметът Антон Минев докладва, че в общината е постъпило писмо от местния ротари клуб с това искане. Мисля, че заставайки пред вас последен като лотарианец и като приятел, наистина се нуждаем от вашата помощ. Моля ви да ни подкрепите. Нашата идея е тези награди тази година да бъдат връчени в София. В следващите години ще бъдат връчени в Карлово. Ползата за нашия град, според нас, е неизмерима. Първо, град Карлово ще бъде поставен отново под светлината на прожекторите. През последните години по една или друга причина града ни беше малко позабравен. Второто нещо, което искам да кажа, федерацията заслужават да бъдат изкарани от забвението. Преди 100 години е гласувано от този общински съвет, е взето решение да се гласува за построяване на тяхния паметник. Едва при 3 години успяха да съберем средства и да го направим. Всеки от нас не е жадал средства за тази идея. Повечето от съветниците казаха, че ще подкрепят докладната, но се обърнаха към председателя на местния парламент, че се чувстват обидени, заради това, че не са били поканени по-рано на бала на Ротари клуб. Ние сме за тази идея, само ако може да ми позволите с една забележка към вас, нищо лично, тъй като разбрах малко, че вие сте били упълномощен като председател на Общинския съвет, да поканите абсолютно всички общински съветници на бала, който е бил пак с тази идея за благотворителност. Така да кажа, с колегите говорихме, чувстваме се обидени от това, че ние не бяхме поканени на този бал. Да може да се погрижите за другия път да бъдат
наистина поканени и ние да допринесем за тази кауза. Да, благодаря ви. Аз вчера се съдих общински съветници. Наистина, влизам в такава работа, стоеше по баба. Да, разбира се. Вчера ви поднес нищо на вас изменя. Така, съгласен съм. Много. Председател, заместник-председател на БСП, е метро на целенността, администрация и проект. Значи аз предлагам, понеже тая тема дебатите би могли да бъдат доста точени. Аз лично разглеждам тая докладна не от наша страна дори като помощ към Ротари клуб, а като помощ за нашата община. И това не е даване, подаряване или даряване на някакви средства, това е една инвестиция, в която очакваме да се върнат доста повече, отколкото сме дали. Не става въпрос дали е по-важно да запълним 5 тук или да отделим средства за тая идея. Това е инвестиция, това не е даряване, не е подаряване на средства от политическия бюджет. Благодаря. Госпожо Чолакова. Уважаеми колеги, в света има повече от 32 000 клуба Ротари в 200 държави. Тези хора дават време, умения и средства да служат на своите общности и чрез служението на общността си да служат на света. Аз не знаех толкова за Ротари, но разбрах кои са членовете в Карлово на Ротари клуб, познавайки тях като публични и заведени личности. Не мисля, някои от тях дори са ми съседи, виждам ги тук в залата, с които имам прекрасни отношения. Не виждам причина Ротари клуб да се нуждае от 20 000 лева от общината, защото те нямат проблем за тези 20 000 лева и повече. Както разбрахме от общината, трябва да бъдат дадени тези средства от бюджета, от резерва на бюджета на общината, тъй като не са предвидени предварително. В миналия мандат от председателството на настоящия заместник кмет ние взехме решение, с което подпомогнахме Ротари клуб. Съдействахме за построяване на паметника на братята Евлоги и Христо Георгиеви, като добри карловци, като достойни общински съветници. Аз съм против гласуването на тези средства и на колкото и да е било от тях, защото смятам, че Ротари клуб няма нужда от тези средства да бъдат дадени от общинския бюджет. Ако реално трябва да подкрепим Ротари клуб, то нека подкрепата ни да бъде морална, защото в същото време ние оставяме, например, храната за бедни през летните месеци без подкрепа, тъй като тази кухня за бедни от 100 човека се подкрепя финансово от държавата. И ако в тези месеци ние трябва да подкрепим от бюджета на общината тази кухня за 100 човека, това са само 15 000 лева. Но нямаме такава възможност. За мен лично, за хората, които са гласували за мен, за хората, които мислят като мен, които са ме делегирали правата да бъда тук, е примерно по-реално и по-наложащо да бъде подкрепена кухнята за бедни. Кмета го няма и не може да се реализира, но мисля, че тези пари ги изплащате на примерно секретаря, на някой от началник отделите, повече от 15 000 лева, плащате им отпуските, не администрацията с начало с кмета. Това искам да кажа, че 15 000 лева няма за изхранване, не може да ги дарим да се направи нещо добро, а ги даваме за компенсации на приближение до кмета. Да запишем, че община Карлово е съорганизатор. Разбирате ли, защото доколкото разбрахте идеята, после тези награди да дойдат да се прехвърлят в Карлово. Не може да си позволяваме ние да не сме участници в този процес. Действително и аз правя съответните комплименти на Ротари клуб,
но се изказвам и личното мнение. Община Карлово трябва да бъде инициатор на всички такива инициативи. Всички останали НПО-та, клубове по интереси и каквото и да е пари, трябва да подпомагат дейността на общината. Това ви предлагам, да вземем решение да подпомогнем тази идея с 20 000 лева. Ще се намерят пари за кухните за бедни, за електриките и за всякакви кухни, ако ние имаме желание. Вие се въздържахте за един заем за 500 000 лева. Сега ще гласувате за 20 000 лева. Ако тези 500 000 лева не бяха минали, щяхме ли да имаме резерв, за да дадем тези 20 000 лева? Благодаря. Няма как господин Божков да се размини с репликата, която е задължителна в този случай. Резерва господин Божков беше гласувал, когато гласувахме бюджета на общината 2016 година. Когато гласувахме този бюджет, гласувахме и размера на резерва, така че резерва няма никаква връзка с тази докладна записка, когато обсъждаме документите. По предложение на Общинския съветник Иван Молов, колегите му гласуваха в комисията, която ще излъчва лауреатите за получаването на наградите, да има и представители на местния парламент. С 24 за, 3 въздържал се и 3 против, бе взето решение за отпускането на 20 000 лева от общината.